Сега ще покажа как си монтираме котвата, за да може, ако някой път се случи да се закачи на дъното, да може да я спасим. Котвата е вързана отпред с шегела, а не отзади. И с една свинска опашка я привързваме по следния начин. Така, когато я пуснем, тя се влачи по дъното, успява да се закачи, веригата сваля въжето по-надолу и така в бързото течение успяваме да се задържим. Случва се да се хвани за някой камък или за някой дънер и вместо да загубим котвата и да остане на дъното на Дунава и да се чуем какво правим, при по-силно излашкване свинската опашка се къса и успяваме да освободим котвата по обратния начин. Сега я сгъваме и ще подготвим захранката. Сега ще правим захранката с бирщайн. Днес каквото имаме. Интерес на истината не е като предния път. Сега ще ви намери вкъщи един стар пакет ягода и коноп, който ще го сложим. Просто защото е много стар. Сега взел съм тук сирен и чесън да видим. Дали ще работи добре. Едни пелетки сирене. От които ще сипя половината само. Една манджа с доста едри частици вътре, от която ще сложим. Ето я, тя е доста едра, за по-сериозни рибки да има парченца. Сега ще сложим 400 грама бял черви. Буклука естествено ще го съберем да си го изхвърлим. И 2 пакета замразена царевица, защото е по-мека. Но в случая забравихме с нощи да извадим. И още леко замразена. Различна е, едната е по-твърда. И сега ще я объркаме. Вече сме на мястото от предния риболов, да видим дали ще има риби. Слагаме пак големите кошници. Имаме и компания, още един кораб с нас. Сега ще хвърлям 6-7 кошници такива големи. И после ще минем на 160 грамови, заради течението ще е доста бързо. Понаваляна малко дъжд, може би пак ще навали, обаче от такова дано да има риба. Кристи, днеска готов ли си за големи брени? Да. То пъча хвана другата риба по-голяма, защото няма да изкъса. И сега имаме и кеп. Да. Вече кепа Подарък ни вчера от един приятел. Да, вече кепа за поселението не знам къде. Добре, айде, насука. Какъвто динозавър бе. Или скепа? Какъвто динозавър бе. Служи го, не е там път. Обратно. Дай за малко, е слънце. Ще бъде прениско. Аз голяма бе.
Отново по старата схема, единия червей по дължина да скрие куката и два червея, които да стърчат. Кукичката е 8 номер на Фудо. Мънинка е горе-долу като нормална десятка. Сега ще видим дали ще видим. Първата мряна излезе вече. 3 кг и половина я притеглихме. Страшна беше и я върнахме обратно. Криси, творите, водята вече с една риба. Сега ще хвана още повече от тебе. Айде на слука. Храната проработи, Татя. Чакай да взема кепа. И да седна тук да я чакам. Няма да чакаш дълго време. Я да видим. Видя ли я? Да, Марянка. Голяма ли? Става. Нали за първа разлови въйцата тъкмо. Да. Дай нагоре. Давай. Нагоре. Браво! Да. Айде, Криси, браво на слуката ти. Изкачи ли са? Да. Или пък скъса. След на Кико рибата, която закачи. И въпреки аванса, въпреки гъма, Фудо номер 8. Айде. Пускай. Айде, атака. Атака. Тате, то трябваше да оставиш на кълве. Да оставя да кълве? Да, и като се махна да я засече. То да не са в рит на морето, бе, тате. Кажи им, че вадиш попче. Тип се. Много грозно. Тате, този път ще се кегна. Ау. Ко? Ходам да предаде влакното сега. А? Лошо. Видях я! Видях я! Видях я! Лошо. Видях рибата. Гледайте сега как ме шпионират. Ще трябва да се превържа цялата линия на ново. Аз ще кепна този път. Айде. Скъса ли? Да. Стой, тя ще се оправя. Аз ще помогна. Ще ни помогнеш ли? Да. Добре. Тялата с риба не е голяма сякаш. Сякаш. Сякаш, сякаш. Ти не скъсам, то оправи ли го, тате? Да. Ама... Опа, показа се рибката. Да видим хубава ли. Уха. Прилична. Прилично. Прилично.
Дано кукичката да издържи. Дано. Казах да завъртиш само. Аз това. Давай. Готово, чакай сега. Дръж така. А ти, аз ще на ко съм била да се откачи. И аз да се закачил. Бе, връщаме обратно. С пирует. Към дълбините. Дали се откачи? Не знам. Не. Не, тук е рибата. Забави я малко да си вържа куката само. Так му ще я измориш хубаво. Значи, когато Тате, по-бързо бе. Готов съм бе, тате. Готов съм, тате. Тя показа ли се вече? Не. Давай, измори я. Да се покаже. И аз тъкно ще дойда да я кепна. На пътя да се покажеш, виждаш ли? Сега ще погледна. Напредваш ли, майсторе? Вече ето я. О, аз не съм цъкнал тук, бе. Видяш я? Бояча ни... Вземай кепа, бе! Аз те поведох. Айде я, Да бе! вземам ли кепа, бе? Айде, дигай я. Да. Готово. Айде. Добре, пусна. Добре, пусна кепа, бе. Добре. Айде, 4. 2 на 2. 2 на 2. Е резултата. Ще ме поведи, бе. Ти да му оставиш да дръпна малко. Разбира се, че няма това става. Тъкмо да те поведа и ти ме настигаш. Колко риби имаш днеска? 2, май 2-3 от тървани. И аз имам 2. Много слабо днеска започвам. Поне спря да вали. Да. Дай да презаметнем пак. Голяма ли е рибата? Да, я знам. Айде да видим. Дърпа ли? Разлови новата въдица днеска, май. Разловиха с 3 риби вече. Може и да те водя сега. Ще видим. За сега сме хикс. Без стати. Тате, излиза вече. Я да видим, бе, майсторе. Видя ли я? Да, дигай я нагоре. Ще се увърза. Направо. Оригинално, пусни влакно. Или тук на петното да се връща.
Леко, леко, леко. Айде. Не знам. Денка на лафтър сложих, брате, и сега с силиконов коса ми глези, мама. Мислех да правя буквално време, като ми пълвеше и се отказах с. Имам чеснови вафтери. И аз съм на такъв. Но що на мен не си направил? Това не е честно. Да пробвам, бе, тате. Тогава си на мен ми направи. Не напълвай много. Не напълвай много. Така е чешка риба. Виждаш, когато слиза надолу, тогава налива. Тежка риба. Когато тръгне така силно да натиска, навеждаш върху, за да може да се вземе Двоен рън. Двоен рън, да. С Викито вадим риби едновременно. Моята сякаш не е кой знае какво. Към твоята? Чакай да. Моята не знам каква е. нагоре. Hello. Ето я извадиха я. Страхотна брянка извади Вики, браво. Браво, браво. 3 кила. Я да видим какво излиза тук. Майстори, О, ще успееш ли да я кетнеш? да. Да се надяваме, че ще успея да я докарам. Роб на път е да се покаже. Ще станем равни. Като я вкарам вътре, само завърташ кепа, нали разбра? Добре. Готов? Да. Давай. Браво, бе. Браво. Видял, че искам на мен да ми сложиш, бе. Тази зена чеснов вафтер. Сложи на мене. И на теб ли да сложа? Да. Ами виж, като спряха да кълват рибите и реших да пробвам нещо по-различно. Ама и на мен сега служи. Чак килимчето да оправим. Айде, обратно в реката. Предполагам, че 2 кг и 7-800, обаче какво виждам тук? Рени, ела да го видиш. Е тук до палеца ми. Виждаш ли? Ето това е тук. Е шарандова въшка. Това е паразит. Много неприятен за рибите. Сега ще помоля Крис да го хване, да го махне. Ай, Крис. Не мога. С клещите, ето ги е там, вземи ги. Да спасим рибката. Стисни го хубавото и нещо сега да умре. Така, задръж го и да я връщаме обратно. С въдица, Вики, баща ти не я харесва, Кико я разлови и ти май ще фанеш повече риби, отколко баща ти е ловил с нея. Калвани. От този път вече оставя водата, няма да вади. Да видим сега. На вафтер ли бъде? Да. Той служи на мен такова като твоето. Добре. Аз пробно само да видя дали ще има ефект, обаче се оказа, че не е лошо.
Сега рибката идва насам. Сега и на мен ще сложиш. Обаче въдицата плаче за нова. Дай, май ще минеш през мен. Аз съм минал. Крис, извади. Без да дигаш нагоре много, тати. Внимателно извади бързо. Да се разминем. Сега и на мен ми слагаш обаче. Тихо, много бързо вади. Защото бях го прехвърлил. Хуба ли? По-малка е тъса, ама мрянка. Чакай да я докарам горе. Готов ли си? Да. Айде, дай. Перфектно. Браво, Чичо! Ето я при мамката. Лафтерче с аромат на чесън. Айде, рибки. Да си отиваш. Шибна йоги. Това. Браво. Кеп майстора, мисля, че те поведох с една риба. А? Еми, ти не си честен с това нещо. 4-3 за мен. Не съм честен. Еми, да. Експериментирам да видя, тати. Сега на мен си. Сега ще сложа и на тебе. Да видиш как ще поведа. Добре. И на теб ще ти сложа. Да видя как ще ме поведеш. Лафтер. Приключваме риболова за днес. 4:30 минава вече. Днеска смениха часа, времето доста облачно и по-рано взе да се стъмва. Резултата днеска е, колко е, Крис? 4:3 за мен обаче. Водата се нариба нищо, дай 5. И тъй палим и се тръгваме. Следващата седмица, ако е хубаво времето, може да се откъм и пак да направим един риболов. Айде, чао!